Братя и сестри, на връщане ще минем през паметника на най-светлата личност в нашата история, за да му почетем още един път. Нашите братя Васил Иванов Кунчев Левски и Христо Ботев. Който иска да положи цветя, може да ги положи. И който иска да каже нещо, може да вземе мегафона да каже. Нощен режим е.